Петър Хубчев след първата контрола на Берое е тук на лагеря в Тетевен. Берое Спартак Плевен 2-1. Господин Хубчев, първо така, да, мнението ви за тази контролна среща. Доволен ли сте от тогава? Тя е първа за нас. Ние много късно започнахме подготовка и съвсем други неща сме търсили от тази среща. Не резултат, това исках да кажа. От старанието на всички съм доволен, и то не е само тази среща, въобще той е лагер, който правим тук. Ние имаме обаче други много големи проблеми, които се надявам следващите дни да се решат. Какво визирате? Искате ли да разкриете относно това, което сме си говорили в, и което вие имахте като опасение, или нещо ново е възникнало? Не, не, няма ново, това е опасението, но се надявам да продължаваме така сериозно да работим. Сега, какво да кажа, не искам да казвам големи думи, това са момчета по на 16-17 години, 8-10 човека имаме. Много е трудно, ако трябва да бъдем наистина реалисти, тия млади момчета изведнъж да почнем да играем в А-група. Трябва постепенно да опитваме да интегрираме един или друг, но на нас ни трябват още хора. На какъв етап е от окомплектоването на състава, това, което виждате и което искате най-вече? В начален е. И тук не става въпрос какво искат треньорите. В момента сме в такъв период, че кое е най-доброто за клуба. Това правим. В момента Берое няма 16 футболисти с договор. Оптимист ли сте, че до старта на първенството, което буквално след 2 седмици ще има? Точно това имах предвид, като казах при първия въпрос. Точно е това. Ние първо нямаме необходимата бройка, за да започнем административно първенството, а камо ли качеството. Това ще е първото нещо, което ще търсим. От друга страна пък тия момчета тренират цяла седмица с нас на лагера, някои от тях тренират от първия ден и в Стара Загора. Това е голям шанс за тях. И аз ще повторя, старанието им е наистина добро. Въпрос на време, ако така продължават да работят. Има футболисти на проби, може ли някой от тях да остане в Берое? Какви са вашите впечатления от тези, които са на проби? Те са от съвсем скоро. Разбрали сме се, че ще останат и за следващите два контролни срещи до петък и тогава ще взимаме решение. Но не крием, че чакаме още хора. А за вратар как стоят нещата? Много зле. Това, което казах за момчетата, младите момчета, въжи на 150% за вратарите. Те пък тренират още по-съзнателно, само че едното е на 16 или на 15 години, поправете ме ако бъркам, да, и Иван. Нали? Там ясно е, че ще търсим още един човек като конкуренция, но аз лично на този етап може би най-важно е съзнанието и мисля, че добре. А според вас самата обстановка в отбора и момчетата като колектив, как ги усещате? Смятате ли, че те са един умрук, така бих казал, въпреки всичките проблеми? Напоследък стана модерно да се акцептира върху колектива. Да, верно, наистина важна част от въобще от футбола е да е добър колектива, но не е най-важната за мене. Аз малко повече накланям в другата посока, да уважението да е по-голямо, като колеги, като съмишленици. Мисля, че е добре. Няма, поне не съм забелязал никакъв проблем. Дойдоха много млади момчета, бяха приети като равни с другите. В това отношение нямаме проблеми. Проблеми ни е нивото, да дигаме нивото.